Сдружение Безопасни детски площадки представя благотворителния календар, вдъхновяващи места за отдих и спорт за деца България през 2022 година. В него влиза и горската класна стая при основно училище Христо Ботев, село Енина. Други впечатляващи места за игра са в София, Пловдив, Стамбулийски, Бургас и Димитровград. Календарът цели да покаже добрия пример в планирането, изграждането и поддържането на градската среда от модерни стрит-фитнеси, велоекопаркове, класни стаи на открито и създадени от доброволци площадки до архитектурни паметници и съживени пространства. Със средствата от даренията по банков път ще се финансират доброволчески акции, обновяване и изграждане на още места за игра и спорт, както и ще бъдат изразходвани при спазване на финансова дисциплина. През 2021 година сдружението обнови дворовете на две училища, изгради класна стая на открито, почисти и помогна за обновяването на над 10 площадки за игра, разработи наръчници за деца с полезни контакти и телефони за подаване на сигнали за нередности в обществото. Към настоящия календар също ще има наръчник за деца как да подават сигнали.